Свободно ли? Свободно е. Благодаря. Да не ви притеснявам с нещо? Не. Ама честно? Честно. Честно? Честно. Добре тогава. Хубаво местенце тук. Вън не е кой знае колко, ама проникнеш ли вътре, надуши глас старата лисица. Пикам си, влизай вътре и лапай няколко татарски кюфтета, че така съм загладняла. Червата ми играят жиложицо. Сълзи ронят за нещо месечно. Студено ли ви е? Малко. Защо не ме заприказвахте преди малко? На мен ли говорите? Да, на вас. Много добре знаете за какво стана от дума. Срещнахте ми погледа, аз ви се усмихнах, но вие, който явно сте голяма работа, нищо не направи. Защо? Защото не е възпитана. Защо да не? Добре, че ви поканя. Не ви познавам, може да сте обвързана. А ако не съм, Ами, не погледнахте ли ръцете ми? погледнах ги. И какво? Обвързана ли съм? Не. Тогава какво чакахте? Вижте, аз се притеснявам все пак. Ако не бях отворила дума, така щяхме да се разминем в този огромен град. Убежище на самотници, развъдник на страсти. Права ли съм? Права сте. И кажете ми откровено, животът не е ли пълен с такива тъжни неща? Пълен е. Искам да знам, ти мен уважаваш ли мен? Да. Не, кажи ми. Уважавам те? Така както аз теб ли? Да. Искам да знам. Нали ти казах вече, уважавам те? Ние трябва да се уважаваме. Ами ние се уважаваме. Това е приятелството, нали? Да. Ти ме на здраве. На здраве. Ти мен колко ме уважаваш? Много. Колко много? Както и ти мен. Тогава защо не го виждам? Не знам. А с друг уважавате ли сте така както с мен? Не. Помисли, Ти си приятелят, който най-много уважавам. какво би направил за мен? За тебе. Кажи, Какво да ти кажа, бе? Ти какво би направил? бих умрял за теб. И аз така. Не ти вярвам. Много задълбахме. Уважаваме и другите хора. Кои хора? Наоколо. Аз ги уважавам. Ти вече не си същия. Защо? Нещо криеш. Нищо не крия. Измъчен ми се виждаш, неудовлетворен. Глупости. Не са глупости. Стига вече, айде да си пием и да си говорим за друго нещо. За какво друго? Все едно. Ядте, че се ожених за Гайка, нали? С Гайка бяхме само приятели. Не. Лъжеш. Не бяхте само приятели. Ти я обичаше. Никога не съм обичал Гайка, тя беше налудничава. Откъде знаеш? С Гайка се живее трудно. Тя има приливно-отливна офанзивна психика, съчетана с премодулация на говорния апарат и децентрализирано управление на центъра на тежестта. Още тогава разбрах, че не е за мен. А твоята психика каква е? Стройна. Тук съм още 2 дни. Жена ти? Да не говорим за това. Моят мъж почина. Знам се, че сигурно ще ме намразиш, но аз искам да поговорим за бъдещето. Не те разбирам. За какво бъдеще? Аз съм изморена. Много мислих да те потърся. Страхувах се, че... Че ще ме видиш остаряла и погрозняла? Не, страхувах се, че въобще няма да видя повече. Само ти ми остана. Антони? Да, Това ли ти е истинското име? да. Какво съвпадение? Няма нищо случайно. Вярвам в тази изтъркана фраза. Добре. Антони, бързам да ти кажа нещо, което ме притесни преди да дойдем тук. Какво е то? Притесних се, когато Долу ми каза, че ме обичаш. Аз наистина те обичам. Но ние се запознахме вчера по телефона. Видяхме се днес за първи път, а казваш, че ме обичаш. Това практически е несериозно. Така изглежда, но аз... Само да се довърша. Освен това ми го каза толкова енергично, даже се стреснах. С някакви остри реверсивни движения, като от кунг-фу. Изведнъж се засили и прескочи пейка. Защо? Аз самия никога не знам как да се представя. Добре, нека се успокоим. Да поръчаме нещо, Например, някакви аперитиви.
Като Силни, екзотични, изпепеляващи. ти по принцип пиеш ли много? Принципно пия за здраве. За здраве се пият сокове и билки, приготвени от стари вещи майстори.